Международният ден на загиналите при трудови злополуки за поредна година събра КНСБ, НОИ и Изпълнителна агенция Главна инспекция по труда, които разгледаха условията и безопасността на работа в България. И синдикати и институции се обединиха около становището, че борбата с трудовите злополуки трябва да бъде съсредоточена върху превенцията, а стресът беше посочен като фактор, който присъства във всички страни при всички професии и работещи. Според официалната статистика, загиналите в трудови злополуки в България са 85 човека, близо 2000 работника са пострадали, изпълнявайки своя служебен дълг. Аз споменах долу, но искам още веднъж да кажа, по-скоро да апелирам, припомняйки какво правим ние, да апелирам към всички през медиите, към всички организации, не защото идва Велик ден само. И не защото сме на 28 април, всеки ден да се спомняме, че има сираци, които остават след тези смъртни злополуки и много често за тях живота става изключително тежък и сложен. Нашата мъничка подкрепа, която ние даваме на тези 45 деца на загинали при трудови злополуки, се надяваме да бъде заразителен пример и все повече организации да правят това. Тази година ще излезе, след няколко дни ще бъде приета от Министерски съвет Националната програма за безопасност и здраве при работа 2016-2018 година. Тази програма е разработена с усилията на всички участници в процеса, на държавата, на работодателите, на синдикатите. От 220 000 нарушения, констатирани през миналата година, повече от половината са свързани с безопасността и здравето. Това посочи изпълнителният директор на Главна инспекция по труда Румяна Михайлова. По повод инцидента в завод Арсенал, при който наскоро загинаха двама души, Михайлова посочи. Освен всичко останало, трябва да се спазват, и то много стриктно, и инструкциите, които работодателите, инструкциите за безопасен труд, свързани с технологията, разбира се, които работодателите имат пък задължение да изготвят. Управителят на НОИ Бисер Петков отбеляза, че осигурителният институт е изплатил 7 милиона лева през последната година под формата на инвалидни пенсии, близо 40 милиона лева за временно или трайно обезщетение на работници, пострадали при трудови злополуки.